Имах предвид, че никой не е като теб. Защото си специален. Начинът, по който работи умът ти, е готин и пълен с идеи. Но не ги осъществявай, ако включват скачане. О, леле, мама ще получи удар, като те види. Не, буквално. Радвам се, че си още цял. Ще се оправиш. Ще дадеш ли 5? Като един мърсър, обаче с другата ръка? На бас, че мога. Да, това е семейството му. И дома му. Може пък цялото му семейство да са извънземни. Ето, че самият се спуска на теб. Не дай да се чувстваш сам, защото край екрана ще сме пак. Точно както го нарисувах. Всички обичаме Jelly следва по Cartoon Network. Заек вампир, който яде зеленчуци? В света на Зайкола всичко е възможно. С най-добрите си приятели Харалд и Честър, Зайкола ще ни отведе на штурно призрачно приключение. Зайкола. Всеки ден от 13:40 по Cartoon Network. Време е за рекламна пауза. Блуи! Пожарната кола на Блуи! Да играем на пожарникари! Да! Това е пожарният Маркуч! Да вземем стълбата! Ехо! Вдигнете ме нагоре! Виж! Фризби! Пожарната кола на Блуи! Търсете в Хиполент! Аква Монстър Флекс! Супер разтегливите чудовища! Водни създания, винаги готови за битка! Използвай силата на чудовищната захапка! Кой ще бъде най-могъщ? Намери специалния сребрист Спайро и фосфорестиращия Ноктопус. Какъв удар! Аква Монстър Флекс! Търсете в Хиполент! Най-бързият и силен Ибупром Спринт Макс побеждава болката и възпалението. С мека капсула с течен ибупрофен за 2 пъти по-бързо действие. Ибупром Спринт Макс. Болката просто няма шанс. Лекарствен продукт без рецепта за лица над 12 години. Съдържа ибупрофен. Преди употреба прочетете листовката. В светлината на прожекторите. Новата Милде. Първокласна тоалетна хартия с осезаема плътност, впечатляваща мекота и удивителна способност да попива. Милде. Меко казано, перфектна. Ехо! Знаеш ли, че Ехо прави 50% повече пяна, с която мие загорелите тъви по-бързо и по-ефективно? Ехо! Много пяна, чист резултат. Скъпа, само една капка ли каза? Ти побеждаваш, ние също. Мрежата на Yettel вече е в топ 10 на най-добрите мрежи в Европа и най-добрата в България, според 8-ми пореден сертификат от Umlaut. Цекови, как сте? Аз съм с хванат кръст, а той с изтръпнали крайници. Как да сме? Вие сте точно за Оремил Форте Макс. Максимална доза активни съставки за периферната нервна система. На него разчитам, когато ме мъчи гърбът. Оремил Форте Макс? Искате грижа за периферните нерви на Макс? Получавате я с Оремил Форте Макс от Натурфарма. А пък при стрес и преумора превключвам на Оремил Форте Макс Shots Energy. Същата максимална грижа за периферните нерви, плюс тонус и енергия. Саяс. Нова и усъвършенствана грижа Intense Keratin. Високо концентрираният кератинов комплекс с патентована технология възстановява косата. Защитена, по-силна коса отвътре навън. Нова грижа Intense Keratin от Саяс. You Intensified. Дълголетието е вечна човешка мечта, а истинското огледало на възрастта е в погледа на любимия човек. Той те вижда така, както се чувстваш. Ти си най-приятната компания, незаменима опора и добър приятел на порасналото ти дете. Джентик е за всеки, който иска да съхрани младостта и силата си. Джентик действа директно в клетката, зарежда я с енергия, допринася за нормалната функция на ДНК и има силно антиоксидантно действие. Джентик за твоето дълголетие. Свежестта е в Kaufland. Открий разнообразие от качествени продукти. Тази седмица вземи 400 грама кисело мляко българче за 99 стотинки, литър прясно мляко My Day за 2,99 и сладолед Familia Collection за 6,99. Kaufland. Хубава седмица. Това беше рекламната пауза.
С Мацето ще ти изпратим картичка. Това е всичко, приятели. Вече е лято! Лятото по Cartoon Network е освежаващо, Водни бомби! смешно, Някой от вас! Аз искам. вълнуващо и много забавно. Плашът няма равен, йо! Ела да се забавляваш с нас. Най-хубавото ти лято до сега по Cartoon Network.